Здравейте, приятели! Шума, който чувате в момента, е от моя дистилатор, тъй като всичката вода, която консумирам, с която правя лимонади, козметики, антидоти, е напоследък дистилирана, пречистена с малко метелен и минала през тези важни филтри. Така, много често, когато дискутираме в социалните мрежи или на живо, доскоро, когато се явявах на такива дискусии, сега вече не ми се явява или още не са събрали достатъчно хората, тогава винаги сме дискутирали как да пречистим водата и дали тази, която е от чешмата, е по-малко или повече вредна от различните бутилирани води, които се бутилират от различни компании като Coca-Cola и други световни корпорации, на които не може да имаме никакво доверие. Затова ще ви предложа една концепция, номера на китайката. Това са китайски душове, в които има два вида порести камъни, които пречистват водата. Освен че пречистват водата, вътре създава едно завихрене, което го е ползвал, знае, че това нещо започва да духа вятъра, това е нещо като ураган. По такъв начин издухва и по-летливите газови, които, когато има топла вода, се изпаряват, по такъв начин не достига до, поне до течната фаза на водата, не достига тези газообразни вредни вещества. Преди когато хлора беше газообразен, а сега е във вид на билина, тогава това нещо беше много ефективно, защото изпаряваше и хлора. Сега, ако има някакви други вещества, ги изпарят. Аз ви предлагам едно мое подобрение. Много от вас ползват зеолитна вода. Сега аз правя почти същото нещо. Имам този душ. Тук съм го разглобил, за да мога това нещо го поливам с оцет, за да може да се отпушат тези порички. В София водата е сравнително мека и Варовик не се отлага, но примерно Бургас, Сливен, Ямбол водата е доста варовита. Варненско, тогава това нещо има резерва в комплекта, сваляте го, накисвате го в оцет и то става като ново. Така, ето как изглежда, след като го моднах малко. Предстои тук да сложа шунгит, а тук има нашия зеолит. Ето го зеолита, като се намокри става малко по-зеленичък. Не знам дали виждате фокуса да хваща добре нещата. Ето как изглежда единия, ето как изглежда други. Напълно, лесно се разглобява, това се маха, тук почиствате тази част. Завъртате след това тук. Сега по-лесно ще ме да го разглобя по този начин. Ето как е. Тук имате един филтър. Може той да бъде махнат. Така, само да не ги пръсна нещата. Ето ги тези камъчета, които от време на време трябва да се сменят. Примерно тези вече са напълно непригодни. Затова ще ги премахна. Те даже са се заклинили тук. Тя малко по-дълга отвертка може да трябва, за да може всичко да бъде почистено. Специално тези. Дори се отчупват някои от тях. Явно буклуците, които има в водата, са доста заклинени. Сега не съм взел тук шунгит. Взел съм за улитване. И ето, това нещо е почистено и може да бъде вкарано нещо друго допълнително. Ето как изглежда долната част, която е за по-финна филтрация, тази е за по-едра. Хубаво е тук да има, да могат да циркулира повече вода, да се смеси с въздуха, за да може да се предизвика това изпарение през тези финни пори. Ето тук има филтърче, махате го с отверката и слагате зеолит. Много ефтен зеолита, във всеки един цветарски магазин, дори от практики, от големите супермаркети, като дренажно вещество може да го вземете и по този начин да сложите тук. Шунгит качествен го купувате от някой представител руски, тъй като идва от Карелия основно. Той е черничък, прилича доста на нашия зеолит, който го има в България, има го по цял свят всъщност, но шунгита по-трудно се намира. Така че тук замествате с зеолит, тук с шунгит
и постигате един прекрасен първоначален филтър за прочистване на вода, за по-добро къпане, по-добра хигиена. Когато пълните, примерно, вашия дистилатор, е добре да минава през една такава първична филтрираща система. И това от мен, приятели. Надявам се, че съм бил полезен.